сега ще ви разкажа малко за нашия следващ лектор. Той е завършил изкуствен интелект в Шефилд, като обаче след това се е върнал тук и от 5 години си е отново в България, като основната му дейност е да се занимава с проекти, чиято цел е подобряване на социалното и общественото положение. Да. Да, заповядай. Мерси. Благодаря. Здравейте всички. Виждам, че още не сме се събрали. Така, ето ми е презентацията. Сега, първо да кажа, тази презентация ще бъде представена изцяло като за хора, които никога не са чували за стража. Аз знам, че много хора са чували и тук ще гледам да представя така, сякаш никой не е чувал. Ще представя самия проект просто като концепция, като основна идея, като основна философия. Ще се опитам да покажа как всъщност визуализацията на отворени данни може да ни помогне да имаме по-добра демокрация, да повишим общественото доверие. И после, нали, аз ще гледам бързо да мина през слайдовете, за да може после, ако има въпроси, ако имат примерно чисто технически въпроси, ако някой го интересува нещо за техническата имплементация, да се впуснем повече в това. Аз лично съм отговорен така за цялата техническа имплементация, така че мога да отговоря на всякакви технически въпроси. Нещо ми изгасна екрана. Може ли е екран? Това от лаптопа ми е. Случва се. Добре. Ще гледам да отпреча да изгасна. Така, сега първото, което трябва да кажем, нали, с две думи да ви кажа, какво представлява стража. Стража е платформа, където хората могат да бързо и лесно да намират информация, свързана с парламента, с народните представители, да намират изказвания, гласувания. Като идеята на стража е, че отворните данни трябва да се визуализират добре, за да са достъпни за всякакви видове граждани. Но и да започнем първо с какъв е проблема, който стража се опитва да реши. Както може би знаете, България е в политическа криза и все още е. Това, което е много така отличително, е, че за последните две години имаше 4 избори, като виждаме падаща избирателна активност и при 4-те. Сега, нали, много хора, примерно, са скептични към цифрата за избирателна активност, но ако дори ако представим просто броя гласове, ние виждаме, че те падат. Нали, в смисъл, процентите са относителни, но дори броя гласове също падат. Тоест, аз го бях сметнал някъде между 4 април 2021 и 2 октомври 2022, има около 700-800 хиляди по-малко хора са избрали да гласуват. И това, разбира се, както се досещате, е много голям проблем. Така, предстои да бъде открито сега 48-то Народно събрание. Колко дълго ще издържи то, не се знае, но мисля, че всички сме песимистични за него. Така че вероятно ще има нови избори пролетта. И всъщност, това какво показва? Това показва всъщност един огромен проблем в България, който го има от доста време и се задълбочава от доста време. И това е всъщност липсата на доверие. Липсата на доверие в институциите, липсата на доверие в политическата класа, липсата на доверие в народните представители. И това е, за мен е, може би, най-големия проблем в българското общество. Че в България никой няма доверие на никой друг. Най-малко имаме доверие на тези, които би трябвало да ни представляват. И сега ще ви покажа как аз мисля, че можем да направим нещо по въпроса, поне проекта Стража се опитва да направи нещо по въпроса, използвайки отворени данни, опитвайки се да предостави по-добра визуализация на отворени данни. Сега, ето малко повече разсъждение относно мотивацията. Защо липсва доверието? Защото в България хората са нагледали на страшно много корупция. И това е направило хората много недоверчиви въобще към цялата политическа класа. Корупцията е благоприятствана от липса на прозрачност и отчетност. Тоест,
За мен е така една доста разумна хипотеза, че колкото повече подобряваме прозрачността и отчетността, толкова по-малко корупция ще има и толкова повече доверие ще има в институциите. Нали, защото когато един политик знае, че неговите действия са така в откритото пространство, когато знае, че го гледаме, той много повече внимава какво прави. Когато знае, примерно, че много бързо някой може да види някаква индикация за нередност, нали, всеки гражданин или всеки разследващ журналист или който и да е, това означава, че този политик ще се замисля така малко повече преди да се занимава с лоши практики. И затова всъщност извода ми, това, което съм стигнал както извод е, че ако искаме да някаква качествено подобрение на гражданската среда в България, трябва да имаме повече прозрачност. И всъщност, нали, прозрачността много може да бъде подобрена чрез отворени данни. И отворените данни са нещо, за което аз много се вълнувам, което много ми харесва. Като проекта Стража всъщност си задава въпроса как да направим отворените данни по-достъпни за обикновения човек. Защото, нали, примерно сега, ние тук много от нас, предполагам, сме технически специалисти, нали, разбираме как да боравим с масиви от данни. Обаче обикновения гражданин не разбира как да го прави. В смисъл, той отваря едни големи масиви в какъвто и да е формат, и той не знае откъде да започне, не знае как да ги анализира, не знае как да намери информацията, която търси. И тук въпрос е, нали, че ако направим тази информация по-достъпна за всеки гражданин, нали, не само за специалисти като нас, това ще има качествено подобрение върху българската демокрация. И, съответно, въпросът сега, който искам да разгледаме, какво, нали, сега, най-така важната институция в една парламентарна република, разбира се, парламента. И затова този проект Стража се фокусира върху парламента и върху народните представители. Тоест върху данните, които касаят парламент и народните представители. И сега тук въпросът е, какво може един гражданин да разбере от държавните портали, тоест колко прозрачно е всъщност Народното събрание в момента за гражданите. И това е официалният сайт на Народното събрание. Не знам колко от вас са го отваряли. Колко от вас са го отваряли? Там, между другото, доста хора. Това са доста хора. В други места, където съм бил, са много по-малко хора са го отваряли. Но това означава, че вие сте добре запознати с това колко е лесен за използване този сайт. Реално не е много лесен за използване. Аз тук съм набелязал три неща. Тоест всеки гражданин би трябвало да може да направи тия три неща. Трябва да може да си намери човека, който е излъчен от неговия район. Трябва да може да разбере как той е гласувал. Примерно, нали, да намери някакви хора, на които да им търси отговорност. Защото, нали, това е най-ключовото нещо в една представителна демокрация, е, че представителите са отговорни пред своите избиратели. И, нали, можеш да разбереш какво са направили, какво са говорили, за да им търсиш отговорност. И отговор е, можеше ме е страшно трудно. Тоест обикновения гражданин ще се заплете в този сайт, както аз самия съм се заплитал много пъти в този сайт и не съм успял да намеря нищо. И това е, нали, основната мотивация за сайта Стражата. Между другото, чакайте да ви питам също, колко от вас са чували за Стража? Това също е доста. Окей, иначе сте гордо запознати. Но все пак, ето така изглежда Стража. Това е съвсем различен вид визуализация. Веднага, щом отвориш сайта, ти излиза съвсем графично представена разпределението в парламента. Това, примерно, тук много хора ми казват, абе, Благо, парламента по принцип се представя така като амфитеатрално, нали, разположение. Това ми го казват постоянно. И аз казвам, да, обаче това не е приложимо към българския парламент, защото в нашия парламент не седят така депутатите. Аз искам да ги представя както си седят горе-долу. Затова съм гледал тук. Това не е точно едно към едно как седят депутатите. Има си доста разлики и размествания. Но, нали, идеята е, примерно, че редовете са горе-долу почти същия брой, колоните са почти същия брой. Идеята, нали, просто да си ги представиш така, с едно са в парламент. И да си гледаш всеки народен представител по-отделно. Това ми беше идеята тук за тази визуализация конкретно. Мога да видя кой ме представлява. Това е супер лесно с Стража. Е, просто отваряме картата и намираме съответния избирателен район. Сега, тук, разбира се, много хора ще кажат, ние сме в пропорционална система, т.е. трудно е да набележиш един човек, който те представлява.
Сега аз казвам, това е така, но същевременно има как да намериш един човек или повече, нали, двама, трима, може би понякога повече, които те представляват, като просто намериш хората от партията, за която си гласувал, които са влезнали от твой избирателен район. Нали, това е най-доброто, което можем да направим. Сега, по принцип, има определени изкривявания в нашата избирателна система. Получава се понякога така, че примерно да кажем на национално ниво 10 000 гласа вкарват един човек. Обаче в някой район може примерно 3 000 гласа да са вкарали един човек. По принцип има и подобни изкривявания и дисбаланси. Това е, нали, сложна, много сложна тема. Но въпросът ми е, че най-доброто, което можем да направим в крайна сметка, е просто да видим кой сме вкарали с нашите гласове. И съответно да го караме да се ангажира с повече местни проблеми или дори да просто да го държим отговорен за неговите действия в парламента. Можем да видим как е гласувал. Това е едно от готините неща със стража, че можем да видим всъщност всеки депутат как е гласувал по всеки въпрос. Съвсем случайно съм избрал конкретно този депутат, просто илюстративно. И да, въпросът е, че по този начин можем да им търсим някаква лична отговорност, защото много често това, което се случва, нали, сега вие знаете, когато депутатите приемат някакво решение и те обичат да снимат екрана и да го постват във Facebook, примерно. Обаче този екран, който снимат, ни казва само разпределението по парламентарни групи. И често има, примерно, да кажем, в една парламентарна група някой гласува противно на своята парламентарна група. Има такива моменти, където са, нали, по... нали, където ни трябва да видим вече на индивидуално ниво какво решение е взето. И точно затова, нали, е хубаво да имаме тази възможност. Сега тук тази информация е изключително недостъпна на сайта на Народното събрание. Би трябвало да бъде според мен, защото това е едно от най-важните неща. Тази информация, после ще ви покажа как е представена. И тук всъщност другия проблем с тази информация е, че тя се публикува по-късно. Сега това е нещо, което може много от вас знаят, щом сте чували за стража, но всъщност ние още в началото на 47-то Народно събрание успяхме да убедим депутатите да променят правилника на Народното събрание, така че тази информация да се качва вместо за 7 дни, да се качва за един ден. Те обаче много не я спазваха тази поправка в правилника. Сега в това Народно събрание, между другото, е много голям въпрос стои. Дали депутатите ще потвърдят тази поправка, защото те трябва нов правилник да приемат сега. И дали пак ще изберат, дали там комисията по изменение на ПОДНС ще избере отново срока да е един ден, или ще избере да го върне на стария срок 7 дни. Дали миналия път не знам как стана, ние просто им писахме и те се навиха някакси. Миналия път се получи, нали, вкараха тази поправка, просто защото ние ги помолихме. Сега обаче този път ще видим какво ще стане. Надявам се да я приемат пак. Така, другото важно нещо е какво се говори от трибуната, защото това е особено важно, между другото, във времето. Много важно, примерно, да можем да гледаме изказвания от миналото на народни представители. И това е всъщност начина, по който сме го направили, да се, как представяме всъщност изказванията на народните представители, как ги представяме на платформата Стража. Нали? Тоест една стенограма я превръщаме в нещо като чат или като коментарите във Facebook, примерно, където се карат някакви хора. И тук го имаме същото, само че за парламента, където се карат по абсолютно същия начин. Нали, може всъщност, тук ценното всъщност е, че един гражданин може да разгледа цялата дискусия по даден законопроект, примерно, преди да се гласува закона, може да се види какво всъщност, какво са дебатирали депутатите. Дори готиното тук другото, което е, че може да се сподели, защото, нали, това е едно от нещата, на които аз държа да правя с стража, да може да се споделя тази информация, защото човек хубаво ще намери някакво изказване, ще му стане много интересно, после ще забрави къде го е намерил. По този начин могат да се споделят социалните мрежи. Някой намира интересно изказване. Може да е преди 15 години това изказване на някой депутат, който в момента, нали, пред тия 15 години не е спирал да бъде депутат. Може да намери интересно изказване и да го споделя с другите, за да се види всъщност какво е говорил този депутат в миналото. И другото готино е, това го пуснахме преди няколко месеца, е всъщност търсачка на изказванията, т.е. сега на стража може да се отвори профила на всеки депутат и да се търси по ключова дума.
Примерно, това е Рамадан Аталай. Избрал съм го, защото той е един така най-големите парламентарни ветерани. Той мисля, че е бил повече от 25 години депутат, без да спира въобще. И примерно може да видим през 2005-та какво е казал за ДДС-то. Нали, какво е мислил тогава за ДДС-то. Това е, нали, илюстративно. Та всъщност базата данни на Стража в момента съдържа гласуванията от 2009-та до днес, както и изказванията от 2001-та до днес. Тоест изказвания имаме 20 години, гласувания имаме 13. И въпросът е сега, тези визуализации, когато гражданите ги видят в началото, те не могат да повярват, че тази информация е достъпна въобще. Но тя всъщност я има на сайта на парламента. Сега вие сте посещавали сайта на парламента и затова знаете, че може би сте виждали, че има тази информация. Обаче обикновеният граждан не е знаел, че въобще може да търси подобна информация. Нали, то откъде да знае, при положение, че тя е заровена толкова дълбоко в тези менюта. И просто проблема е, че информацията, въпреки че я има, въпреки че е представена ето така. Представена е като едни екселски файлове, като едни текстове, нали, това е стенограмата, това са поименните гласувания, как са представени на сайта на парламента. Плюсчета, минуси, нули, гласуванията са обозначени 1, 2, 3, 4, 5. Нали, т.е. един формат, който е неудобен за разглеждане. И е толкова неудобен, че ние рано не можем да очакваме, че с данните, представени в такъв формат, ще се използват от гражданите, за да се следи парламента. Нали? Т.е. те трябва да бъдат представени в по-добър формат. И затова тук стигаме до основната философия на проекта Стража. Основната философия на проекта Стража е, че отворените данни не трябва просто, нали, да ги има, да са там. В смисъл, това пак е, нали, когато се отвори нов масив от данни, това пак е много голяма стъпка напред. Обаче има и още една стъпка, която е тези данни да бъдат достъпни за гражданите. И отворените данни, за да повече хора, нали, да се ангажират с тях, трябва да бъдат представени по красив начин, трябва да бъдат привлекателни за хората, да бъдат интересни и ангажиращи, за да се интересуват хората от тези неща, за да се интересуват от държавата си, да се интересуват от парламента, иначе няма да се интересуват. Ако всичко е заровено и ако всичко е сложно, ако всичко е в едни екселски таблици, хората няма да го гледат, това и няма да се интересуват от него. Ето, например, във Facebook нашата стратегия е да си рекламираме платформата, като показваме всъщност какво може да се прави с тези данни. Примерно, за пръв път, благодарение на обработката, която Стража върши с данните, за пръв път е възможно да измерим колко е говорила всяка парламентарна група. Това преди не беше възможно, защото нямаше поименна база данни от изказвания. Те бяха просто ни дълги текстове. А, нали, благодарение на тази база данни, ето можем да видим, нали, една проста метрика, както може много други неща да правим като изчисления. Това е нещо друго, което направихме. Това, нали, правим и така по-странични платформи, които други масиви от данни, които са достъпни, ги правим, нали, по-лесни за разглеждане. Примерно това са данните от Себра, които бяха публикувани по време на последното редовно правителство. Направихме, нали, платформа, чрез която могат да се разглеждат и да се търсят плащания от всеки гражданин. Затова, ако има плащания, така вие много добре знаете какво е Себра, аз тук няма нужда да обяснявам много. Нали, ето, фактически може да се разглеждат тези плащания. Всеки гражданин може да намери някакво плащане, което изглежда съмнително, например. Така, какво представлява Стража като организация всъщност? Организацията я основахме двама човека. Това съм аз, Благослав Михайлов. Това аз. А това е Фридрих. Нека цяло и двамата сме доста млади, неопитни. Просто тръгнахме да занимаваме с нещо, което ни изглеждаше много яко и интересно. И стигнахме до тук. А я това ни е логото. Съжалявам. Това е много важен въпрос. Откъде са ни парите? Винаги много важен въпрос в България. Политиката на Стража е изцяло да се издържа чрез краудфандинг. Сега, тук съм написал какво значи краудфандинг. Вие сигурно много добре знаете какво значи краудфандинг, така че няма да ви обиждам, като ви го обяснявам. Но, нали, има и хора, които не знаят и затова им го... затова гледам да го обяснявам. Но основната политика на Стража е да приема само малки дарения от физически лица.
за да се запази безпристрастността, за да не се създава финансов стимул да се пазят нечии интереси. Защото когато имаш една силно концентрирана дарителска маса, където една шепа хора ти даряват огромни пари, тогава ти имаш финансов стимул да им пазиш интересите. Нали, в момента, в който примерно ти мислиш, че дадена информация ще навреди на интересите им, и това съответно ще навреди на твоите интереси, защото ще спрат да ти даряват, в този момент ти рано си зависим. И затова колкото по-разпределена дарителска маса, толкова по-независим е един проект. Нали, това е логиката зад финансирането на Страж, затова е изцяло краудфандинг. Какво сме успяли да постигнем до сега? Нали, те са окей, се развиват нещата. Нали, разбира се, може и по-добре. В момента се посещава. Значи в момента мога да кажа, че между 100 и 200 човека на ден посещават, нали, уникални посетители, говорим, посещават Стража, които разглеждат най-вече страници на депутати. Някои месеци има, разбира се, много посещения, но 100-200 ни е бейслайна от посещения. Тоест винаги всеки ден имат поне толкова. Имаме вече стотици души са ни дарявали пари, т.е. сме успяли да достигнем до... Така, стотици ти даряват в България, относително широка дарителска маса. Имаме месечни дарения поне 1000 лева на месец, което е достатъчно, нали, за нашите скромни нужди е съвсем достатъчно. Нали, говорим това пак базата само. Имали сме възможността да представяме проекта пред така, големи медии, пред национални телевизии. Нали, представили сме по BTV, по Нова телевизия, по БНТ, по БНР, примерно, постоянно ходим и така нататък. И имали сме публикации във Facebook, които са получавали много голямо внимание. Което, нали, за мащабите на България всъщност, понеже тази информация, тя касае единствено българи, нали, български граждани, защото ти ако не си български граждани, защо ще се интересуваш от парламента? Така да, може да има причина, но това е друг въпрос. Въпросът е, че за тези мащаби сме доволни от тези резултати. И сега това е последния слайд, последното послание, което искам да ви оставя. Първото, което е думата Стража, защо избрахме Стража като име? Значи, вие знаете, има много такива платформи в Европа, по света, които се казват нещо си Watch, нали, примерно voltwatch.eu или Parliament Watch, или е такива вариации. Та думата Watch се използва много често. Та думата Watch означава много неща, но един от възможните преводи на думата Watch е Стража. И затова избрахме това име, защото звучи готино. Само поради тази причина. И последното, което искам да кажа е, че идеята на Стража, понеже много хора в началото разбират погрешно Стража, идеята на Стража не е, че ние ще пазим хората и че ние ще следим депутатите. Аз едва се интересувам от парламента, да ви кажа честно. Още не следя много какво се случва там. Идеята по-скоро е, че ние изграждаме инструменти, чрез които гражданите да могат да следят парламента те по-лесно. И те, нали, съответно да си имат своя интерпретация за това, което виждат. И това последното, с което искам да ви оставя, просто, че ние гражданите всъщност трябва да сме стражата на нашата демокрация. И това от мен. Опа. И фидбек ПЛС. Там е QR кода. Има ли време за въпроси? Да, имаме време за въпроси. Микрофоните са в средата на залата, така че можете да заповядате. Здрасти, Благо. Здрасти. Супер презентация и Стража е чудесно нещо. Всички, надявам се, сме го ползвали. Поне за нещо. Моя въпрос е, нали, в философията на отворените данни въобще. Една от най-големите им сили е това да могат различни хора да създават стойност. Нали? Ние затова ги отваряме данни. Да създават какво? Стойност. Затова ги отваряме данните, за да може ти да ги представиш по хубав начин, някой друг да направи нещо друго с тях и така нататък. Да. Така нататък. В този смисъл, едно нещо, което не знам дали Стража поддържа, и това ми е въпроса, но би било много яко да поддържа, е, тъй като ти сам каза, че на сайта на парламента всичко е в едни ексели, достъпни ли са ресурсите, които си събрал от парсването на екселите по някакъв API, така че да може да се отварят нататък, значи, по веригата? По принцип, тук може би редно да поговорим малко за архитектурата на Стража. Вие сте техническа тълпа, така че ще ме разберете. Всъщност, Стража е почти изцяло статичен сайт и цялата информация е почти изцяло в JSON формат.
Тоест, хората много лесно скрейпват стража, който е искал, нали, лесно е скрейпвал, защото те са ни JSON-и, които си ги дърпаш директно и си ги ползваш. Няма бутони за експорт и причината е, че това не е било първостепенния фокус, понеже първостепенния фокус на стража е бил да бъде ориентиран към обикновения човек, нали, към онези 60%, които не гласуват, например, да могат те по-лесно да гледат, нали, да преценят дали все пак няма някой, който биха подкрепили. Нали, по-скоро идеята е за възможно най-неопитния, технически неквалифицирания човек. Нали, идеята е да бъде достъпна за него. Сега, когато са ми писали експерти и следователи, които са искали данни, аз винаги съм ги предоставил. Но такива бутони няма, казвам защо, защото фокуса не е това, но трябва да се добавят. Примерно сега за някои от тези платформи добавям експорт бутони вече. Но просто казвам, че не, то не е трудно. Аз мога да добавя експорт бутони за... Така, всъщност, върху платформата има много да се работи още. Нали, все пак това нещо не беше малко труд само по себе си. Има още много да се работи, за да стане още по-функционална, за да бъде полезна и на различни видове хора, разбира се. Да. Здрасти. Преди, че темата е малко деликатна и една такава платформа може да се използва за включително влияние на политическите идеи. Може ли да ми обясниш какъв е процеса от взимане на тези данни от сайта на Народното събрание до импорта и визуализацията? И какви стъпки имате технологични, за да гарантират, че данните са коректни? Тоест, имате ли някаква проверка, да не се изкриват, не казвам да нарочно се манипулират, да не излезат точни? В смисъл, говорим... Да, аз малко не разбирам въпроса. В смисъл, къде може да се случи изкривяването в... Точно за това питам, какъв е процесът от взимането до импортването и визуализацията. Значи, целият процес, той се случва изцяло. Нали, аз съм написал алгоритми, които вършат всичко това автоматично. Те взимат от сайта на парламента тази информация, свалят тези ексели, свалят стенограмите и правят една обработка, която всъщност какво правят? Те, примерно, взимат Excel-а и искат всеки глас да го свържат с определен човек, нали, с тези три имена, които пише в Excel-ската таблица. И така създават тези връзки в данните, които, нали, сайта на парламента ги нямат такива връзки, там просто пише ни имена. С стенограмите се върши същото. Взима се стенограмата, всяко изказване се извлича по-отделно и там, където пише имената на човека, и отново алгоритъм се опитва да свърже тези имена с определено име от базата данни на депутатите. Тоест алгоритъмът гледа кои хора са били депутати в този ден и кои имена пасват на тези хора, за да свърже с конкретния човек. Тоест това е всъщност процесът на обработка, който се случва. Когато има разминавания, когато алгоритъмът не може еднозначно да открие някой един депутат, примерно има двама човека, които са били депутати в този ден, с едни и същи две имена или с едни и същи три имена. Тогава това нещо ми излиза на мене, нали, в терминала ми излиза и аз ги поправям ръчно. Но, нали, това е примерно 0,01% от случаите и много бързо се случва. Нали, и аз трябва така ги вкарвам. Те по принцип тези данни излизат 2-3 пъти в седмицата. Когато има действащ парламент, 3 дни заседава, сряда, четвъртък и петък обичайно, когато няма извънредни заседания. И тези данни обичайно излизат, да кажем, в сряда ще излезе стенограмата от миналата сряда. Гласуванията излизат, примерно в четвъртък ще излезе гласуването от сряда евентуално. Нали, там е по-сложно. И просто ги вкарвам на този принцип. Значи, няма момент, в който... Всъщност искам да кажа, понеже ако въпросът е дали има механизми за това да се следи достоверността на тези данни. Примерно, нали, алгоритъмът да не обърка нещо. Защото в тези данни има много печатни грешки, които могат да доведат до това алгоритъмът да вкара грешни данни. И начинът, по който работят моите алгоритми, е, че просто те са хиперконсервативни. Значи, те ако не намерят точно това, което търсят, ми изкарат в терминала, не съм намерил това, което търся.
И аз тогава аз трябва да го намеря като човек. Нали, тоест, това, което може да се върши от машината, и машината е сигурна, че е свършено правилно, го върши машината. И това са 99% цяло и 9. Нали, се покриват от случаите. 99,9% примерно. Останалите случаи са прекалено сложни за машината и трябва да ги свърши човек. И затова ги върша аз. Нали? Но те са, пак казвам, са толкова малко, че аз мога ги върша за една минута. Примерно всеки ден за една минута мога да го свърша. Въобще и това е процеса. Както казвам, на мен подхода ми е за да се гарантира, че печатните грешки и други структурни проблеми в данните няма да доведат до грешно извличане. Процесът е просто алгоритмите да са много-много консервативни. Да държат просто, ако не им се пасва формата конкретно, те просто не искат да работят. И ми го казват, нали? Ми казват, алгоритъм ми казва, нали? Така, това е в общи процеса. Здравейте. Поздравление за проекта. Благодаря. Първи път научавам тук за него. А колко са ви най-старите данни, които имате? Значи, най-старите данни са от 2001 година. Това е 39-то народно събрание, или там на НДСВ, където изгряха много. От тогава са ни данните, защото парламента ги предоставя в най-достъпна форма тези данни. Преди 2001 година има данни също, но това, което парламента не предоставя, това, което всъщност много важно, за да работи стража, трябва да имам информация всеки депутат от кога до кога е бил депутат. Защото иначе се получават много грешки. И тази информация я има в по-достъпна форма само до 2001 година. Иначе преди това също има стенограми, от 90-те години има стенограми, но ми е много по-трудно да свържа изказванията, просто защото нямам информация кой кога е бил депутат. И от това мога да се получи грешка. Нали, аз вкарвайки последните 20 години от стенограмите, мога да ви кажа, че има много възможности за грешки. Примерно, има хора, които имат абсолютно еднакви имена. Примерно в там 40-41-во народно събрание, да кажем, има 5 човека, които се казват Иван Иванов. И нали, как ще ги свържат тях, като в стенограмата пише Иван Иванов и не е ясно кой от всичките Иван Ивановци. Понякога стенографистите ти посочват пишат ти примерно Иван К. Иванов. Нали? Тогава е някакси по-ясно. Но това е основното предизвикателство, че нали, ако парламента всъщност създаваше структурата в тези данни, нямаше да има нужда аз да я създавам. И затова нали, всъщност е важно и самия парламент да има така по-достоверни бази данни, в където да има тези връзки. А осярвате ли старите? Те старите са снимани протоколи. То има в машиночетим формат, има до сигурно 90-те години, до началото на 90-те години има. За OCR аз съм много предпазлив към OCR, защото дори най-добрите алгоритми допускат 1% грешки, който може да се окаже, че е фатален. Значи с проект като стража, дори 0,01% грешка не е окей, защото това означава, че нечие изказване може да бъде приписано грешно. И този човек може да се сърди после. Ще каже, че сме се опитали да го запоставим, примерно. И затова гледаме, нали, такива... Затова съм много предпазлив към OCR. Иначе сме го мислили това много пъти да се вкарат по този начин. И последен въпрос. Показахте електродна машина. Имате ли амбиции или планове да обработвате протоколи и друга информация от самите изборни процеси? Тъй като това не е съвсем прозрачен процес, знаеме защо. Да, за изборите... Аз съм си го мислял това. По принцип, това, което би било най-интересно да се направи, е да има база данни от много избори. Това би позволило да се наблюдават така по-интересни тенденции. Това е нещо, което сигурно в бъдеще може да се направи. Но разбира се, това, което открих е, че понеже нали, след като направихме основната платформа, тръгнахме да правим други такива по-малки проекти, по-странични. И с тях проблема беше, че малко ни се размива фокуса в един момент. Нали, ние ако искаме аз мисля, че е по-добре, ние това, което сме тръгнали да правим, нали, да предоставяме възможно най-достоверната информация за парламента, да сме сигурни, че това го правим възможно най-добре. И после да правим и други неща. Нали, не да правим всичко половинчато, а да правим нещо много добре.
И вече, нали, други хора, които се вдъхновят от нашия проект, могат да направят техен проект в друга сфера. Нали, ако им е интересно да предоставят визуализации за други данни, защото сигурно си има нужда от повече достъп на обикновения човек, да има повече достъп до всякакви видове масиви. Значи, ако някой друг иска да направи, го приветстваме. Благодаря. Благодаря. Здрасти. Мерси много за първо за всичко, което сте направили. Мерси за презентацията. Аз имам два въпроса. Първият е от какво имате най-много нужда? От фъндинг, от маркетинг, от инженери? И втория е open source ли е стража и ако не, има ли планове да бъде? Ясно. Значи, от какво има най-много нужда? Сега, истината е, че когато в началото планирахме проекта, преди година и половина, аз исках да направя проект, който няма нужда от нищо. Защото нуждите са това, което в някакъв момент могат да те провалят като проект, когато не можеш да си покриваш нуждите. Тоест, от финансова гледна точка, самата архитектура на стража е така направена, че да бъде мега лин, просто максимално лин да бъде този проект. Де, буквално има $15 на месец разходи за сървъри. И това е гордо единствения разход. И въпреки това стража никога. Нали, има едни, където стража била посещавана повече от 10 000 пъти, примерно. Даже в рамките на минути се е случвало стража да е посещавана 1000 пъти. И никога не е крашвала. Просто защото целият сайт е статичен. И всъщност това, че е статичен, му позволява на този сайт да бъде толкова гъвкав и да издържа натоварване. Така че всъщност това, от което имаме нужда, най-вече е хората да използват платформата, да ни дават смислен фидбек, да ни подкрепят морално също, това винаги го оценяваме. Тази подкрепа е много ценна всъщност. Дарения, разбира се, също имаме нужда, но пак казвам, че той проект, нали, повече дарения ще ни позволят да направим повече неща по-бързо. Нали, тоест, за това има смисъл дарения. Но пак казвам, че проектът той е измислен да не му трябва нищо. Аз съм си казал, че този проект ще го поддържам десетилетия. Дори да няма никакви пари, дори да стихне интереса. Така че това, което най-много ще оценим е хората да използват платформата. Това е което най-голямата награда за нас. А другия въпрос за open source, да кажа, стража в момента не е open source. Честно казано, аз не искам да отваряме кода на стража. Причината е, че първо аз не виждам ползи, от това не виждам смисъл. Повече занимавка е да преглеждам, примерно, pull request и такива неща. Освен това малко ме е срам, нали, от критика, малко ме понякога се притеснявам. И това е причината. Иначе идеята на стража, нали, е всъщност данните да бъдат по-отворени. Самия сайт той е просто визуализация. Нали, той не е нещо, кой знае какво, където нали, кода има някакво съществено значение. То това, което е кода, хората го виждат. Нали, просто начинът, по който се представя информацията. Според мен е последно, но може би предимството да е open source е, че всички тези въпроси за ми сигурни ли сте в данните, как ги трансформирате и така нататък, няма да ги има. Или ако има някъде проблем, някой ще може да помогне с това. Така че да, със сигурно, може би има смисъл. Не, аз сигурно съм го обмислил, но това си е голяма стъпка, която изисква да се обмисли много внимателно. Супер, мерси много. Благодаря. Привет. Привет. Искам да попитам специално за OCR-а. OCR правите на нормална човешка текстова информация или OCR на самата стенограма? Благодаря. Чакайте само да ви питам, от малко уточнение. Питате дали правим OCR на... Значи, първо ние не правим OCR. Ако планирате на самата стенограма, ли ще го правите или на човешки текст? Човешки текст, той е ръкописен? Да. О, не, то, в смисъл, те стенограмите са винаги напечатани. Значи на сайта на парламента има стенограмите до Търновското учредително събрание. Сега тогава, нали, е била по-различна правописната норма. Затова извличането на тези стенограми би било много трудно. И самите стенограми не са в най-доброто качество. По принцип е възможно с OCR. Обаче, понеже идеята на тези данни е примерно ти да можеш да търсиш ключови думи, да, нали, пунктуацията е важна, примерно, за да правиш определени анализи. Това означава, че прага на допустимост за грешки е много нисък. В смисъл, тези данни трябва да имат минимален брой грешки. А OCR дава повече. Аз съм пробвал да... Дори относително така чисти текстове съм пробвал да ги пускам през някакви OCR-и, даже платени OCR-и.
И истината е, че винаги има грешки. И най-коварната грешка е, когато някаква буква, дето е на кирилица, я напише на латиница, примерно, OCR. И това е много кофти, защото ето ти искаш да търсиш, примерно, някаква ключова дума и то няма да ти я намери, примерно. Как съм предпазлив към OCR? И последен въпрос. Целта е да се дигитализира цялото това нещо и ако все пак се вкара малко повече човешка сила, нали, manpower, това дали няма да подобри количеството на информацията, сред която можеш да плуваш като търсене? Какво означава повече човешка сила? В смисъл повече хора да... Тоест, след като пуснеш през OCR нещата, ги пускаш втори път през човешки фактор. И ако информацията, която хората са коригирали, я вкараш в друг алгоритъм, там може вече да работиш подобряване. Принцип има начин. Нали, то е ясно, че има начин. Въпросът е, че първо тази информация, тя е историческа и е интересна само за историците. Е много готин проект, който, понеже Стража разчита изцяло на общественото внимание. В смисъл, Стража има... нали, ние правим неща, които хората ще намерят за интересни. Защото това ни носи, нали, съответно и финансиране, хората ни даряват, когато видят нещо, което има интересно. Тази историческа информация, според мен, някой друг може да го направи това и да го направи с някакъв европроект, примерно. Нали, еми защото, пак казвам, идеята на Стража е да бъде изцяло краудфандинг, а да бъде Стража краудфандинг проект, трябва да прави неща, които са популярни за хората. Нали, Стража не може да прави нещо, което е популярно за една шепа историци, защото тези хора, нали, няма да ти дарят достатъчно пари да го направиш това. Нали, така ще го кажа просто. Затова не е устойчиво. Нали, това казвам, някакъв проект, примерно, би трябвало да се направи това. Аз също знам, че в парламента те занимават да ги дигитализират стенограмите, но го правят много бавно. И така, това е. Иначе има начин, разбира се, нали, наказвам, че просто въпрос е на, нали, риски и възвръщаемост, така го кажем. Благодаря сърдечно. Благодаря. Здравейте. Също така бих искала да се присъединя към хората, които благодариха за това, което правите, тъй като сме наясна, че отворените данни са наистина една от големите им цели преди да можем да ги обработваме с финансова цел и наистина развитие на демократичните процеси. От моята гледна точка като юрист бих искала да ви попитам няколко неща. Дали сте правил някакво изследване по отношение на държавите членки на Европейския съюз, дали те предлагат сходни продукти, било като самостоятелни разработки, каквато е вашата, било като части от именно сайтовете на европейските парламенти, т.е. на държавите членки. И също така, дали сте разсъждавали по отношение на развитието на вашата платформа, дали по някакъв начин това, което и колегите попитаха, смятате да привличате млади хора като вас и по-млади, с които да се занимават, тъй като моето впечатление като и преподавател и в МИ е, че малко хора знаят чисто като на студентско ниво за тази материя, а предизвикателството, което така им отправям, включително и аз, е точно визуализация с отворени данни. И не на последно място, тъй като в крайна сметка вие обхващате част от нормативната дейност на държавата, именно законодателната, мислили ли сте за развитие или вие, или ваши партньори по отношение на дейността на Министерски съвет, която засяга подзаконовата нормативна уредба на централно ниво? Без министрите, без областните управите. Мерси. Благодаря много за въпросите. Първият въпрос беше дали съм наблюдавал в Европейския съюз, дали съм проучвал. Честно казано, съм проучвал супер много. Най-известната платформа, която всички знаем, voltwatch.eu. Доколкото знам, тя е с платен достъп. Други, нали, платформи, които има също, гледам, че се опитват да се развиват като стартъп. Нали. Но Стража, нашата идея със Стража никога не е била да искаме пари за достъп до информацията, защото ако ние искаме пари за достъп, така се губи социалната полза. Нали? Ползата, която може да създадем за българското общество, се губи, ако искаме пари за това. Защото така само малък брой хора ще... Първо, малък брой хора биха плащали. Второ, тези, които плащат, нали, не са така широката общественост, която искаме да се информира. Иначе има такива, значи в други държави има много, много по-развити такива платформи, където самата държава, разбира се, занимава с това в Европейския парламент. Там платформата е малко трудна, нали, за използване, но съм виждал, че в Европейския парламент, примерно, може да намериш дебата за всеки закон. В Британския парламент съм виждал също, там е много добре направено. Може да гледаш за всеки закон, който е приет, може да видиш конкретния дебат точно по този закон. Така че има много добри примери по света. Разбира се, държавните сайтове винаги така не са много приятни за окото. Аз се стремя повече това, нали, да е цветно, да е красиво.
Иначе да, да мина на другите въпроси. Втория въпрос беше за, за младите хора. Значи, именно аз съм се опитал да направя този сайт повече за младите хора, да бъде по-интересен за тях. Да бъде, примерно, аз затова съм го направил така да изглежда, да наподобява като социалните мрежи начина, по който се представя информацията. Примерно, нали, точно за това стенограмата съм я направил като чат, нали, защото моите хора са свикнали с това. Екстра точно ми отивам. И затова така съм го направил. Сега аз мога да кажа, че всъщност подобни сайтове ще помогнат на младите много по-добре да се информират. Нали, младите са свикнали да използват интернет, да се информират от интернет. Със сигурност младите повече биха повярвали на подобни източници на информация, отколкото от телевизията. Те много млади хора не гледат телевизия. Аз примерно не гледам телевизия. И нали, мисля, че точно такива платформи може би са бъдещето. Младите повече ще се информират точно от такива източници, по-достъпни. Нали. Аз също мога да кажа, че гледам, когато ме поканят да хода в университети, в училища, да се опитам да ги запара хората, да им обясня. Защото аз си спомням, аз като бях в гимназията, примерно, аз нали, имах някакво понятие от политика, обаче ми беше нещо много далечно и нищо не разбирах. И си мисля, че те нещата всъщност не са толкова сложни и ако някой дойде да ти ги обясни на човешки език, нали, ще бъде много по-добре. Така че със сигурност мен е една от основните ми цели, младите, ако можем да ги запалим повече. И третото, което беше за Министерски съвет, това със сигурност е нещо, което трябва да направим в някакъв момент. Кога ще го направим, ще видим. То, все пак, когато поемаме така нов масив от данни, който искаме да визуализираме, това си крие своите рискове, че някъде ще има грешки и така нататък. Добре, да не отнемам времето. Съжаление, времето ни приключи, но ще можете да продължите интересната дискусия с Богослав или навън, или в стаята за дискусии. И нека му благодарим отново. Благодаря.